Облечени с тениски в коралово червено и развявайки флага на Каталуния, морето от протестиращи се събра на митинг на Националния ден на областта. На него се отбелязва завоюването от лоялни на испанския крал Филип V войски през 1714 година. От 2018 ежегодното събитие, наричано Диада, се отбелязва с масова демонстрация с призив за отцепване на Каталуния от Испания. А тази година събитието е особено значимо, тъй като се случва година след провалилия се референдум миналия октомври и едностранното решение на каталунския парламент да обяви независимост. Демонстранти се качваха един върху друг, за да формират кула от хора, което е местна традиция, докато други носеха жълти и черни лозунги «Освободете каталунските политически затворници». Искаме да гласуваме, защото сме като други хора в света, които се чувстват репресирани. Искаме политическите затворници да бъдат освободени заради убежденията си. Европа, това е срамота. 2018 година сме. Трябва да променим това. Тук сме, за да изискаме свободата на нашите политически затворници и хора, живеещи в изгнание. Искаме всички да се върнат и да живеем в демократична държава. По данни на каталунската полиция, около 1 милион души са взели участие в демонстрацията, което е колкото и на масовия протест миналата година. По думите на новия лидер на областта Ким Тора, мероприятието бележи началото на, цитирам, масова мобилизация. Демонстрации за отцепване от Испания са насрочени и за 1 октомври.